Здравейте! Добре дошли в нашия пореден епизод на Силен и смел. Днес сме подготвили нещо много по-забавно, което го планувам от доста дълго време. Седи наши много добри приятели. Следната игра може би е позната. Първата игра ще е наистина много забавна, защото е втора част от играта с брашното. И просто ви казваме приятно гледане. Сега е вашият момент да се абонирате за повече такива видеа, когато ви е скучно, за да може да се разведрите, защото не е нужно да бъдем скучни. Трябва да ни е интересно. Забавно и готино. И готино. Така. Дай една целата сега. Ай, аз искам! Приятели, това са нашите гости в поредната ни игра. Здравейте! Здравейте, здравейте! Хубавите момчета! Ти в кадъра си кажи здрасти, айде! Здрасти, хора! От теб да ми. А ти да гледаш децата. Е, така, ако някой иска да каже нещо за себе си, сега е момент. Аз съм Мария. Така. Мето. Ангел. Аз съм Йорданка. Любо. А Любо го познаят от новото видео, което съм брал. Така, това също кой е? Не си знаем. Пастор Васко. Да. И аз съм Анета. И Радка и Радка. Така. И другата Радка. И искам да ви кажа, че това ще бъде доста забавна игра. Значи с първата игра започваме след малко. И наслаждайте се на видеото. Тече обяснявам началото на първата игра. Тече жените, нали, са с предимство, дамите с предимство. Така, семейството, което, нали, така ще бъде първо, моля всеки да си стегли номера, кой след кого ще играе. Тъй, че дамите плащате. Дамите! Дамите с предимство! Дамите с предимство! Така. Сестраната! Няма, ще я дърпам за жената за него. Добре, айде. Отварайте. Кой номер съм? Да, казвайте сега кой. Аз съм номер 2. Ние сме номер 5 с жена ми, защото тя е зад камера. Номер 1! Виж кой е номер 1! Номер 1! И той е! Него 3 бе! Той е 3! Тя е 100%, Радка че тече номер 1, моля, займете места. Така, чакай. Добре. Само хората да не си мислят, че е нещо друго. Или пък майка. Не шмълкаме. Не. Нещо за новите ютубъри. Така. Ще научите нови думи. Хърмате, хърните, познайте. Имам чувство, че това ще е най-гледания клип до сега, да знаеш. Най-гледания клип. Абонирайте се за канала. Добре. Само един палец. Готови ли сме? Готови ли сме? Кой е готов? Кой е готов? Така. Добре. И така. Раз, два, три. Кой е третият син на Адам и Ева? Натискай. Тара-та-та-та. Тара-та-та-та. И нейния отговор е верен. Цопна, ти чак вежди да си направи. Приятно цопна. Бъди хърните! Са, чакай малко. Е, това си планировка. Едно, две, три. Носите. Айде, де, айде. Това ми е чар. Не, остави ги, остави. Ама не се е бърши ме после, знаете. Само носите после снимка обща. Не е честно! Черното ти отива по-учва! Искате да отговоря и като се превърна да спа вънка, мърка е много спотен. Това беше джентълменско! Ръкопляскайте, хора! Браво, браво! Значи мен ме търсят ме по дърво и камък. Аз съм бил почекал. Да не бъде, кажи, че... Ама чехал най! Аз имам черни. Черни найкове. Вече не е така. И даже са с пръщчето отпред, кажи, че... О, на другия ден Господ си почина от цялото творение. На следния. На кой? Шестия свърши, седмия почивка. Шестия свърши всичко и вече влезна в почивката на шестия. На шестия. Аз влизам в почивка. В петък аз влизам в почивка. Петък съм почивка. Да, това се говори за работа. Ти работиш след 5 часа. Може ли някой? Вече си почивка. Аре, за Бог на седмия ден си почива. Така. Скъпи приятели, той си почина. Кое е най-голямото животно в света? Най-голямото животно в света. Най-голямото животно в света.
синия пиге. Симон, ти ми играеш, бе? Аз ще играм. Тук вече ни избъркахте, защото трябваше да отпочнем. Така ли? От живота и ние само сухопътни. Той сега въздуховодки, походници. Ама, живе ли в морето? Не, сега това си е. И двамата. Бъди джентълмен и позволи да се цопне за тебе. Давай, сестра, ти си. И двамата трябва да се цопне. Йо, давай, сте! Това е лъжа! Това е лъжа! Не целувай! Ама, не е често, не е често! Говори, и това да се цопнат, не са ама, ти не даде отговор. Вече нещо. Ти не даде отговор. Но вижте, че и другия. Сега сте в равенство. А сега си вече е в правилно. Искам само да... Така трябва да топна. А, така. Горчиво! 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 Айде, чакай, чакай! Искаш ли си твоето положение? Чакайте! Сега ще направим баничка с боза. Аплодисменти, аплодисменти, моля, аплодисменти. Виждат ли се в тъмното? Майко мила, майчите! Извинявам се! Леко се оплаших. Това е Васко и сестра Мария! Мария, браво, браво! И балансът е да покажем на хората, че християните се забавляват. И не сме скучни. Много е забавно, Даша. Добре. В кой ден се видяхте за първи път? Петък. Страши. Ело, Маде, няма му кажеш. Сестра! Ти ще допълниш нещо? Няма времето. Мина ли? Той каза петък. Може да кажа се, какво беше облечен? Давай. Беше с гащеризон. Само да ти кажа, че си заслужава да се цопнеш само заради гащеризона. Давай, сестра! На колко години Исус Христос започва своето служение? 33. Пак ли си ти? Искаме да видим това, че е ово бяло. Е, не бяхме ли заедно? Не, той се секу... Ще остава да спиш с леди. Наистина много смирено такова цопване. Не ми харесаш. Ето заради тези заплахи не посмях да отговоря правилно. Да. Има логика. Някъде тук е. Виж, аз съм кавалер, винаги дам на жените. Истински мъж! Ти не си почекал! Тигрицата направи! Това е цяло доволствие, брат. Добре, последен въпрос, за да може така да се каже сладко да се отмъстиш, въпреки че звучи гадно. Ей така, третия въпрос е, така, той е подсъзнателен, да знаеш. Третия въпрос е, на колко години е майката на Мария? 52. Не, 51 е майка ми. Попитам, коя Мария? От Библията или на майка? Чакай бе, то в Библията не се казва нищо за майката на Мария. Какви библии четете вие, бе? Ереси! Не бе, искам да спася брачеда. Може ли бъди се на съкъл? Вижто, сестра, обясни на колко години е майка ти? Майка ми е на 57, на 21 ноември. Гена вършина. Сега ми казва 50. Забележи какво правят заплахите. Само заплахите, една грешка. Не си ти, когато си в бяло. Я кажете преди малко. Може ли да кажеш лакалут?
Лакалют! Ти я ставаш за реклама на... Не да ме излагаш. Сега ти го казвам. А не да? Пред камерата. Пред външни хора ти го казвам. Ще вкъщи? Переме киви. Това е Анета. Много влюбени, много диви, щастливи. Сега ще видим какво ще. Я кажете колко деца имате, че сте влюбени. За мен са три. За мен са три. А реално са четири. Първа въпрос е. Пророк Илия, на кого хвърли мантията си? Елисей. Това е най-рекордният отговор, който до сега някой е давал. Ама яко, сега ще го направя така яко. Какво каза преди малко? Ти бели ангел. Покажи на тия хора. Ти може новата бели. Всичко там влиза. Духай! Айде, духай! Не, ако не знаете кой е Христо Бонте. Елате, аз ще ви освободя. Елина в играта, така ти ми е свица. Човека плака. Смея се със сълзи. Със цел да умие брашното. На колко години сме аз, Боги и Палома? Не, не, не. Ангел Чупак загуби. Боги е 22. Това ще е комплимент за нея между другото. Само да кажа нещо. И двамата не са отговорили, двамата трябва да се цопнат. Да, айде! Благодаря, благодаря, благодаря за това! Само да верите! Само да кажа! Тях двамата твърде много промоция. Сестра... Значи искам да кажа едно нещо. Да, имаш го. Я се цопни, го кажа. Всички дадоха всичко от себе си, за да се цопна. Изпуснах камера, не е често! Браво, браво, браво! От начало, не ги признава в камера. Айде, Ангелчо, и ти. Не, не махай. Браво, Геле. Браво! Това е пастор, а брат Любо. И Радето. За сега Любо. На година. Кой знае? Професор Любо. Е така, какво говорите. И така, първият въпрос. Радке, внимавай, знам, че ти се спи. Така. Първият въпрос е. Как се казва жената, която уми нозете на Исус? Не, сега го. Коя е тази Магда? В Библията Магди няма, но нищо. Кой е твой отговор? Елисавета каза Мария Магдалена. А ти? Аз казах Мария Магдалена. Така. Не каза Марта. И после си каза... Си нещо. Въпреки всичко, казвам Любо, че е прав. Аз го подкрепим. Яс. Мисля, че правилният отговор беше наистина Мария Магдалена. Нищо не си направил. Нищо. Ето ме! Да, мистер Пропор! И мистер Пропор! Кай почистам, хай по-лесна с помощта, мое чудесно! Мистер Пропор! Мистер Пропор! Колко пъти е бил обичуван Исус? Бързо, тай ме работи! 37 или 42? 1, 2, 3! Имаш на тивото сърце! Получено сърце! Я верно, дигни си главата! Да бе, верно, горе, долу! Хей! Дори Любо и там те обичат. Yes. Любо, сега може отзад само да намажеш. Отзад? Отзад. Може да има бърса. Може да има бърса. Аз исках само да попитам. Повторно, дали се свободен да почистиш на покъщата? Нещата започва с хората, които водят предаването с силен успел. Да. Вие сте. На мен ми писна да играя тази игра, аз не знам, що игра за втори път. Не, честно, аз не трябва да играя. Казах ти, Надя, да играеш вместо мене! Колко години е България държава? А, от 681 е... Не станава за това. Моисей! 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 О, не! Честно. Само да ви кажа, няма ти путем. А, ти ги цанови! А, не ги цапаме! Боли си! Нека бъдем мъдър държава. Ние ще стоим... Пази се, моля те, бъжа! Моля те, моля те! Това е бяло, давай! Ей, какво че... Ще ви гледа в носа, майната. Ама, аз да знам се. Айде, да знам ушите. Пази на острите, на
Дишай! И за втори път, скъпи приятели, станах бял. Е, сега, милица Методи, брат, мисляш ми да знаеш, да играем заедно двамата. Синът на Йонатан, как се е казвал? Мефи Бостей! Идва от Меми! Не, не, сестра, у нея беше с чупени крачки. Аааа! Може ли аз да задам и аз да отговоря? Не, не. Бившата столица на София. На България, извинявайте. Пловдив. Средец? Не, не. Бившата столица на България. И двамата. Пловдив, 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 Пловдив. Браво, Сами! Това е да си джентълмен, да сгреша и ти да се цопнеш за мен. Благодаря ви, че стигнахте до тук с клипа. Моля ви да се абонирате за канала ни и да последвате страницата ни във Facebook. Натиснете камбанките навсякъде, за да получавате известия за повече видеа, клипове и свидетелства. Thank you.